да си да кмет. Този въпрос е устарял вече. Този въпрос е устарял, казах как ще го направя. Но няма да е днес. Няма да е днес, ще ви хареса. На стандартно решение. Да, тогава. Минало ми е времето до това. Господин Борисов, господин Борисов, след въпросите на медия МОЛ за обединяване на службите, стана така, че генерал Атанас Атанасов подаде оставка след вашето изказване. Как ще коментирате тази оставка? Аз държа много на генерал Атанасов. Той знае аргументите му, лично съм ги казал. В тях няма нищо, което противоречи на говоренето. Просто сега, по време на война, когато течат маса, надявам се, без да знам, операции по службите, заедно с нашите партньори, едно преструктуриране, сливане, под половин година не минава. Това само докато печатите, канцелариите, преназначенията, сградите, това е дълъг процес, половин година минимум. Затова аз не съм казал, че съм против това да се случва. Това се случи в момент, когато може и обстановката е спокойна. Второ, за да избягате от всеки личен въпрос, ако господин Атанасов каже днес, че е готов да оглави която и да е служба, с две ръце го подкрепяме в парламент. И трето, ние нямаме още готово законодателство, което да покаже каква ни е визията за тези служби. Когато ги имаме, ще пристъпиме към тях. Нищо не налага така в момента да се говори. Освен това, когато се заговори в тези служби, те са като ветропоказател. Състава спира да работи, почва да се оглежда, услушва какво ще се случи. А ние в момента виждате дронове, виждате какви ли не проблеми. Те трябва да работят активно до времето, в което сложим на масата нашите предложения. За модернизация на службите, ако схващаме за думата, ние сме за маса нови, бързи, технически решения, с които да ги подсилиме, като технологии съвремени. Да, какво ни пречи да го правим? Нищо не ви пречи, но в тази... Това съм казал и ще го видя сега. Мисля, че той трябва да... го преосмисли и да уважаван човек информира преди това, тази връзка, че ще го кажа и то не е против нашото. И в тази връзка имам едно конструктивно предложение към вас да услужите на вашите колеги от сглобката, както се е наложил този термин, да им дадете назаем Никола или Севда, да ги научат как се работи с медии, защото се изтъпанат тука и не отговарят, бягат от въпросите на журналистите. А знаете, че да бягаш от журналист е най-голямата грешка. Не ме вкарайте в този. Просто казвам, че за господин Атанасов с две ръце веднага за каквото пожелая. Я му пълно доверие. Да се върне на комисията, да подготвиме законите, да ви ги представиме. Това не е нещо днеска за утре. Нагледахме се 2-3 години как се сменят служби, как се назначават генерали, какво се прави единия човек, казва на неговия човек, да му върне неговия човек. Това се нагледахме 3 години и резултатите са факт. Тоест, да сте ли говорили с генерала Атанасов от вчера, след подаването? И днеска ден. Да разбираме ли тогава, че тази реформа може да се случи едва след като приключи войната в Украина? Тоест, сливането на службите, евентуално реформирането на... Първо, когато има законодателство, гарантиращо това да се случи. Второ, предварително договорени кадри, които да станат на тези места. Трето, когато и това може мигновено да се прави, мигновено казва, да се модернизират, да се оборудват, да стават по-добри. Разбира се, отношенията с евроатлантическите служби също са важен показател в сферата на доверието във време на война. Също много важно. Господин Атанасов го знае. Прекрасни отношения сме и мисля, че нищо различно, просто във времето подредено трябва да стане. Това не е, деца вика в Сергия Подзеленчук, да
преподредиме нещо. С много мисъл трябва да се направи. Защото ето сега, виждате, днеска ще приеме компи, това за което и по начина, по който те искаха с техните поправки. И думата компи днеска ще приключи. Само, че много от депутатите казват, че това ще е поредния неработещ закон. Доверили сме се и именно за това започнахме да работиме заедно, като водещо тази сфера е Христо Иванов, както и за Конституцията. И ние го подкрепяме. Да не се разсърди накрая Христо Иванов, както стана 2015 година. Притеснява ли ви, че Бойко Рашков оглави комисията за контрол на службите в парламента? В смисъл? Не знаю, вашето отношение, конфликтни бяха... Ами, всяка партия си предлага хората. Така са решили, така са предложили. Борисов вчера дойде еднака критика от Нью-Йорк от президента Радев по отношение на работата на нашата страна за членството ни в Шенген. Работи не думай. Да, работи ли се? Ма верно. Да. От Нью-Йорк, че? Да. Аз видях от Нью-Йорк, че с председател на Европейската комисия, с президента Зеленски, с президента Йоханес на Украина, стоеше нашия вице-премьер Мария Габриел. Аз това видях. Благодаря. Благодарим ви.